всичко това сега представяме в един нов ъгъл с прочита на Ивайло Караниотов, който заедно с Василена Гръбчева обсъждаше някои от тези теми в натурална среда по пътищата из София. Ще ви заведа на няколко за мен най-безотговорни места, които не мога да разбера защо никой не взима мерки за тях. Как е възможно такова нещо да се остави, а да се обръща внимание на коване на нови закони. Транспортна комисия прие на първо четене нови промени в закон за движение по пътищата. Повече санкции. Според вас това решение ли е? За мен санкциите никога не са водили до някакъв резултат. На всичкото отгоре, според мен тези санкции не са пропорционални на възможностите на нашия беден народ. Не може в Германия да е 500 марки, евро глобата за аварийна лента и 1000 лева да е тук. Това е пълен абсурд. Новите предложения предвиждат 1000 лева глоба и 3 месеца без книжка за шофиране в аварийната лента. Какво трябва да се направи, за да се спре тази война на пътя? За мен единственият начин е предварителната подготовка. За мен начинът на взимане на книжки не е точен. Трябва да има независими фирми, които да те подготвят според това, което не можеш. Ето сега аз тук не ми стига ускорителната лента, трябва да влеза в нарушение. В момента съм в нарушение. Как да се прибера тук, когато има коли? Да се блъскам в тия коли ли? Вижте как е насечена лентата, бус лентата през 10 метра. В тия 10 метра какво да направя? Да издрифта, за да влеза тук ли? Тук пътните условия предразполагат към катастрофи. Никой не го отчита това. Какви, например, са условията на пътя, които предразполагат катастрофи? Значи най-елементарното е дупките. Ето сега в момента седиме на един от безмислените светофари в София, който умишлено прави задръстване. Трябва да има една независима комисия, която да провежда изпитите. И само изпитите. Хора, разбиращи, можещи, с високи заплати, за да са непробиваеми. И те да казват, този човек може да го пуснем на улицата, този човек не може да го пуснем на улицата. Той да се подготвя, където си иска. Ново предложение е и документът за управление да се получава при завършен 10-ти клас. Приветствам го. Това е единственото. Има хора, които не бива да сядат в кола. Грамотността е фатална. Аз бих сложил и по-горна граница. Примерно бих сложил средно образование. Други правила, които според Караниотов не отговарят на нуждите на шофьорите, са ограниченията на скоростта. По магистралата позволените 140 според мен са малко. За какво е тази магистрала? Защо в една европейска Германия може да е неограничена скоростта, а тук да е ограничена? Защо? Големите проблеми с дупките идват при бързите пътища. Имам загинали приятели от дупки. Аз даже имах един период, в който не плащах винетка. Години наред си карах без винетка. В знак на протест. Защото имам загинал приятел от пътни условия, на който държавата не даде един лев. Ето тук ще си позволя да наруша правилника и да спра. И да ви покажа един абсурд. Вижте сега, това е детелина. Тя е направена, за да не спират колите. 90% от всички коли спират ето тук и чакат. И правят задръстване, колите стигат догоре. Това там е ускорителна лента, в която трябва ти да влезеш. Ето вижте го сега. Виждате ли какво става? Спира. Защо спира? Защото той иска да иде в онова платно. Карай си в, ускори се в ускорителната лента и отиди в онова платно. Полицаите не взимат никакви мерки, трябва да станат тук и да санкционират. Ето сега вода ви на най-голямото гробище в София. До този момент тук има 8 смъртни случая. Сега тук ще си позволя е така да наруша правилника и да спра и да ви обясна. Погледнете, това е кръгово движение, в което се вписва лентата перпендикулярно на кръга, а би трябвало да е допирателна на кръга. Е там, където е параклището, на първия ден след като откриха кръговото, се убиха двама мотористи. До този момент тук има 4 смъртни случая и от другата страна, ще направим пълен кръг, има още
4 смъртни случая. Катастрофите са над 50. Броих ги до едно време. Тази мантинела... Тя е в момента. Не, в момента случайно, много случайно е здрава. Направиха я преди няколко дена. От другата страна мисля, че тази сутрин я ударих. Не изкарва повече от седмица. Значи има нещо нередно, нали така? Не се взимат мерки. Как е възможно да не вземеш мерки за едно очевадно гробище в центъра на София, а да измислиш някакви санкции? Засъбуди се, Василена Гръбчева.